Здравейте! Вие сте с предаването Доброхран на здрав живот, което е ориентирано към създаването на много вкусни и здравословни рецепти. Солени и сладки, но в случая тази, която ще направим, е за едно плодово зелено смути от, имаме тук пред себе си два банана, няколко форми, връзка магданоз и малко джинджифилче. Това може би една от най-простите рецепти и нека да я нарека класическата смути рецепта, която аз през по-голям част от ежедневието си използвам и си правя. И е много-много простичка, както ще видите, в рамките на няколко минутки просто ще я осъществим. Слагаме първо два банана, които всъщност могат да бъдат и един, в зависимост от това до каква степен искате да бъде сладко самото смути, или ако не обичате банани, може да ги заменете с някакъв друг сезонен плод, според вашия личен вкус. В случая ще сложа една връзка с магданоз, тъй като лично аз самия обичам малко по-наситения магданозен вкус в самото смути, но ако не искате той да бъде толкова наситен, може да сложите примерно половин връзка. Формичките ги обелваме и ги слагаме накрая. Като е хубаво да се каже, че в тях има една солидна порция, както калций, така и магнезий и желязо, които са полезни за всеки един човек, където и да се намира той, независимо колко здравословно се храни. Също нещо, разбира се, се отнася и за магданоза, който е може би една от така най-ценните суперхрани, които са ни на разположение. И всъщност най-долу след статията и видеото ще можете да проследите един линк, в който правя едно интересно сравнение между спиролината и магданоза, за да видим всъщност какви са качествата и на двете. Използваме джинджифила, защото той има уникалните свойства да балансира храните, независимо какви са те, като комбинация, за да могат да бъдат храносмелени и абсорбирани доста по-бързо и лесно от стомашно-черевния тракт и от тялото ни като цяло. Водичката също слагаме горе-долу на око, покривайки продуктите и разбира се, в зависимост колко гъсто искаме да бъде плодовото ни зелено смути. Да, ето горе-долу ще стане малко по-гъсичко с тази вода, която разполагаме. Ако искаме да бъде по-рядко, естествено ще се допълним колкото искаме. И общо взето виждате как нещата се случват много бързо и лесно. И всяка една сутрин, ако искаме, разбира се, да закусваме или закусваме, можем да го направим с едно такова смути. Пускаме в блендера, който обаче първо, разбира се, трябва да натискам копчето. Значи няма как да се получат нещата. Разбивам до тогава, докато се получи една така еднородна смес, но ако някой има желанието да опитва самите преченца магноз да си ги сдъвква, то може да не го разбива толкова дълго време. Всъщност сега, като замисля, може би това е дори за хората, които искат да храносмелят по-добре, един така удачен вариант, за да може самия импулс за дъвчене да бъде създаден вътре в нас, на база на това, че усещаме с непцето, с езика си, преченца от самото смути, а не да го гълтаме наведнъж, както се случва много често и при мен, разбира се. Така, готови сме. И накрая, разбира се, най-хубавото, което можем да направим, когато го разлеем ето в тези чашки тук, е да го споделим с някой близък до нас човек и
със светли мисли към живителните съставки вътре в него, с благодарност към природата, която ни го е дарила, да му се насладим, знаейки, разбира се, че то ще бъде ценно за нашето тяло и оттам нататък, разбира се, за това да бъдем по-добри, както към самите себе си, така и към хората и света около нас. И ще поканя моят оператор Кал Янгичев, с който ще си кажем едно светло на здраве. Заповядай, Кал Яне. Благодаря, Георги. Благодаря, че участвам в Доброхран. Аз благодаря за поканата. С най-голяма радост ще дойда пак. На здраве. Да. Получил се много добре, приятно. Също и аз мисля така. Може би е хубаво да кажем, че всеки е свободен, разбира се, да експериментира с различни видове. Може би дори малко подправки, които да сложа допълнително. Аз съм слагал и канела вътре, също се получава доста интересно. Но разбира се, това ще бъде на базата на това какво всеки желая сам за себе си. Аз знам това смути от теб и си спомням на веган изкушението в София, което направихме и беше много хубав празник. Тогава ти ми каза, ще вземем два блендера и ще правим. И наистина с теб правихме, може би около 20 литра са се получили, даже и повече, защото 20 литра беше само водата. Да, значи може би малко повече сме направили. Да, и което и мен ме впечатли следното. Доста децата беше като магнит за тях. А пък и говорихме с родителите, че някои деца иначе трудно биха яли така магданоз. И от тогава в мене се яви това осъзнаване за смутитата, че вместо разни сокове, които дори само пастеризирани, вече са загубили жизнеността си, понеже пастеризацията превръща, тя ги прави много по-киселинни и убива ензимите в тях, за да не се случва ферментацията. Точно. А тук имаме една много по-добра алтернатива. Със сигурност и аз с моята опитност виждам, че все повече деца харесват и се насочват към смутита и родителите им са така винаги много приятно изненадани, дори някои от тях буквално изумени от това те как с какъв хъс се хващат чаща и започват да пият от нея, защото, както добре знаем, децата те имат много развита интуиция за това какво е добро за тяхното тяло, много по-добре, отколкото ние можем да направим тази връзка и знаят какво точно да пият и да си хапват. Да, се спомням, видите, ние си чашчицата и си подават. И разбира се, това, когато го видиш, то някакси ти изпълва с едно много така светло усещане за това, че всъщност наистина това, което правиш, разбира се, и в случая, което правим, то със сигурност е като една обратна връзка, че е наистина нещо много хубаво за нас хората. Може би пък след време в училищата, вместо да се продават пакетирани напитки, ще има фреш бар и децата ще пият сокове, смутита. Аз искрено вярвам, че сме тръгнали по този път и е единствено само въпрос на време да образуваме, разбира се, както себе си, така и децата си, за да можем в следващия момент да видим това пресътворено в реалността около нас. Да, чудесно. На здраве. На здраве. Благодаря. До нови срещи, драги приятели. От мен Кал Янгичев и от Георги Жеков. Всичко най-добро и заедно да вървим по този светъл път, който Георги начерта. Всичко най-добро и от мен и до нови срещи.